Пожелавам повече късмет на нашия отбор през новата година. Днес започваме тренировки. Имаме трима нови футболисти. Имахме доста проблеми в центъра на отбраната и полузащитата с контузени играчи, като звиячки. Поради тази причина взехме млади играчи за центъра на терена. В атака разполагаме с доста опитни футболисти. По фланговете също. Надявам се да бъдем на друго ниво през пролетния дял на шампионата. На 18-ти заминаваме на лагер в Турция. Ще изиграем 6 контроли там.